Здравейте! Съжалявам, че нямам възможност да присъствам лично, но се радвам, че технологиите позволяват да се включа и от разстояние. Като един от посланиците на развитието на уменията и основателите на инициативата Образование България 2030, бих искала да използвам всяка възможност да подкрепям талантливите млади българи, които не се страхуват да се целят високо и да работят усилено, за да успяват. Едва ли има по-добри примери за такива млади българи от олимпийците ни по природни науки, които се представиха страхотно на Международната олимпиада по астрономия, както в Казан, така и представителите ни на Олимпиадата по астрономия и астрофизика в Индонезия през миналата година. Поздравявам всички участници за спечелените общо 9 медала. Това ярко постижение показва, че в България има изобилие от таланти, както сред учениците, така и сред техните преподаватели. Наивно е обаче да мислим, че тази тенденция ще се запази от само себе си в бъдеще. Трябват ни целенасочени усилия за развитието на образованието в посока развиване на уменията за справяне с сложни проблеми и използването на нови технологии. Това е кауза, за която работя и в Европейския парламент, и в България, чрез инициативи, точно като Образование България 2030. Станах член на съвета за развитие към Сдружението, за да подкрепям талантливите и амбициозни младежи, защото за мен те са следващите български иноватори, учени и създатели. Преди 2 седмици с моя екип организирахме второто издание на конференцията "Моята мечта за България" в Европейския парламент в Брюксел. За втора поредна година много млади българи с високи успехи в бизнеса, науката, социалното предприемачество споделиха каква е тяхната лична мечта за България и как всеки един от нас може да допринася за превръщането й в реалност. Успоредно с конференцията изложихме и българските иноватори чрез една красива изложба, посветена на световно известните ни български изобретатели. Всички се обединихме, че искаме да превърнем страната ни в място, където да сбъдваме нашите мечти, за да бъдем една модерна, успешна държава. Имаме нужда от олимпийците, от талантите ни да се развиват в нея и да допринасят за просперитета й. Пожелавам още много постижения и в бъдеще. На добър час!